Здравейте отново, скъпи приятели, са въпросите от нашата електронна почта. Сега въпрос на Пламен Василев, на който се извинявам първо за късния отговор, но има много технически проблеми. Въпросът е свързан с това какъв е въртящия момент в модерните двигатели от Формула 1, тъй като се говори основно за конски сили, за максимална мощност, както той самия е написал, в крайна сметка ньютонметрите печелят състезания. Наистина информацията за въртящия момент на двигателите във Формула 1 никога не е била така популярна, както тази за максималната мощност, а те са пряко свързани. В крайна сметка, в момента, директно отговарям на въпроса, се говори за максимална мощност на двигателите около 1000 конски сили или под 1000 конски сили. А специално за двигателите с вътрешно горене се смята, че въртящия момент е някъде от порядъка на 670-700 ньютон-метра. Зависи от режима, зависи от конкретното състезание, настройки и така нататък. И към тези ньютон-метри, към тези 650-700 ньютон-метра се добавят още 200 ньютон-метра, които идват от мотор-генераторната група, свързана с кинетичната енергия, така нареченото MGUK, и приблизително сумарния въртящ момент е някъде от порядъка на 850-900 ньютон-метра, което е наистина една много-много впечатляваща цифра. В миналото, примерно двигателите Ford Cosworth приблизително имаха около 360-400 ньютон-метра. Дори моторите V10, които също в някакви периоди от време имаха изключително висока мощност, също имаха сравнително по-низки стойности на въртящия момент, докато сега с тези допълнителни хибридни модули нещата се измениха изключително много и това естествено оказва много съществено въздействие върху работата на автомобилите, върху работата на пилотите, работата с гумите и така нататък и така нататък. Така че това са стойностите. Съвсем не са малки, но при сравнението с един нормален автомобил, може би приблизително в миналото Формула 1 не бе така категорично напред в тези показатели, докато сега наистина цифрите са много впечатляващи. Благодаря отново на Пламен Василев и ще бъдем отново заедно с следващи ваши въпроси.